Любовта към театъра белязва Румен за цял живот. Не, той не е актьор, а майстор-тапицер. Още през 80-те години се захваща с занаята покрай честите си посещения в Народния театър, където чичо му прави декора за представленията. Така чак пак почна да ходи и се установи, че на мен ми харесва просто този занят. Да не кажа, че така ми се отдаде доста лесно. Значи, за да си тапицер трябва да владееш доста неща. Първо трябва да имаш усет преди всичко. Второ, трябва да си доста добре и по математика, по геометрия дори. Там има много чертежи, които са много нестандартни. Значи човек, който е зле с математиката, много ще му е трудно. Кроенето също така е... За да се научиш на занаята е необходима поне половин година, а едва след още 2-3 години на практика си истински тапицер. Самият Румен е сменил няколко майстора, при които е чиракувал, докато овладее занаята. Това обаче не пречи на майстора да продължава да се развива и днес гордо се ни разказва, че вече владее и най-сложното в занаята – автотапицирането. Правиш нещо красиво, нещо, което като го видиш и го виждаш, ти го раждаш едва в ръцете. Това е много важно, да правиш нещо, което ти харесва вътре. Ето в момента имам чувство, че при повечето хора работят нещо, което не им харесва, но просто няма начин. А на мен тази професия си ми харесва.